Апостол Апостолов, Русица Копукова, тази песен е за вас. Нямате спирен се за дявката с мен. Щото и аз. Сторил ми е постол, постолов, апостол, постол се бепия, постол да се жени, сина тресъл гаки, навърнал джамадан, капат из кюлия, море, топно младо женя. Ми посръща постол, Росица купуча, тажната жена, постова кумшика, позната джимрика, маза размъжана, светска изкусница, море махленска клюкарка. Ми поканил постол, китени сватове, папа дела зомби, деа до океана, красю и мисана, лекса с перица, ева галабица, гого стих от мантра, богова стрълчета, моли по-боси кръчета. Па се вратил постол, назад на стрегови, там се стрепнал постол, всеки се кирата, и она се клати, ша се чеша млати, дале на му постол, силно да ми бега, зарезал ми роса, поете са боса, изкинал джамата, видно се провикна, море не су младо женяк.